теб. А сега бързо към Мартин Георгиев, който пък е в Габрово. Продължаваме темата от гледна точка на здравната картина, обаче у нас. Плавно покачване на заболеваемостта у нас, въпреки високите температури. Доста са респираторните заболявания, регистрираните болни. Габрово всъщност е един от градовете в България с така най-висок ръст на заболелите. Марти, здравей! Бързо прехвърлям към теб. Да, и към директора на РЗИ и доктор Николай Пенчоков. Защо Габрово така вдига ръста на заболеваемост? Припомняме, Габрово е първият град, в който се появи COVID-19. Пак ли е така към този момент на сезона? И каква е статистиката ви? Добър ден на зрителите на Нова телевизия. Няма нищо изненадващо. Коронавирусът си остана в нашата страна, циркулира дори и през летните месеци. Просто през зимните месеци се повишава заболеваемостта. Не бива да забравяме, че се намираме непосредствено след новогодишни и коледни празници, при които имаше изключително големи събирания на закрито на много хора. Отбелязахме бяха тези празници подобаващо, по-български. Какво ви сочи вашата статистика, числата какви са? Статистиката показа едно завишаване от 51-а седмица, предпоследната седмица на 2023 година и разбира се и последната. По отношение на коронавируса за една седмица бяха регистрирани 32 случая в област Габро. Следващата седмица още 29, което ни изпрати в, така да се каже, в първата тройка в 14-дневната заболяемост в страната. Надминахме стойности от 60 на 100 хиляди души заболяемост. Да, София, Кюстендил, Габрово пак са в чел. Да, но пак искам да кажа, че имали сме стойности, напомням, нали, през годините стигнахме до 600-700, при които, нали, бяха действително изправена здравната система пред колапс, но за сега смея да твърдя, че няма нищо застрашаващо здравната система, ето нормалната е работа. Разговарях студента с директорите на основните лечебни заведения в областта, областна болница, Севлиевската общинска болница, Белодромна болница, където, нали, получих уверение, че има свободни легла. В Севлиево в момента има 6 души в инфекциозно отделение с коронавирусна инфекция, в Габровска болница са 8. Така че свободни легла има. Нямаме драма с приемането на пациенти, които са потърсили помощ в някои от. Но какво сочи тази диаграма, тази статистика? Виждаме, че вече много рязко се понижава към този момент. Диаграмата, която държите в ръцете си, тя е по отношение на острите респираторни заболявания и грип. Сега ние навлязохме вече в сезона на повишение на тези заболявания, като за последните седмици в Габро се движихме от 130 до 160-70 на 10 000 души, което, както виждате, започваме да се издига кривата и когато стигне в червеното, обикновено се обявява до 99-я персентил и го надминем, се обявява грипна епидемия. За момента ние сме някъде, казвам ви, стойности от 170 на 10 000, трябва да достигнем, виждате там, 315, за да обявим грипна епидемия. Има определено ръст на заболяемост. Тя най-много се усеща в възрастовите групи от 0 до 4 години и от 5 до 14 годишна възраст. Хубавото е, че при най-голямата възрастова група на 65 години все още в наблюдаваните практики са единични случаи. Какво става с вакцинирането и вакцинационния процес при вас? Това е много хубав въпрос. Бих казал, че интереса към ваксините срещу грип се увеличава ежегодно. Нали? При направената справка и отчетените направени ваксини при нас от общо практикуващите лекари и лечебните заведения показват, че за сезон 22-23 са направени 2750 ваксини и около 400 ваксини са си купили граждани, които са били направени от общо практикуващите лекари. Към настоящия момент, без общо да е завършила обработката и статистиката, ние имаме отчетени 5700, което показва един 100%. Сериозно, това е двоен ръст. Абсолютно. Това показва един двоен ръст на интереса към вакцинацията. Говорим ваксини срещу COVID или срещу грип? Говорим за ваксини срещу грип. Обратно, абсолютно на другия полюс, се намираме в ситуацията с противокоронавирусните ваксини.
Имаме изключително голямо предлагане, ваксините стоят по хладилниците на общопрактикуващи лекари, но нашето общество така и не повярва в тяхната ефективност, за съжаление. Статистиката показва, че сега предимно боледуващите, и днеска гледах статистика, 64% от новоприетите пациенти за последното денонощие са неваксинирани изобщо. 100% от починалите 4-4 души за последното денонощие също са неваксинирани. И починали след прекарана коронавирус инфекция. Все още. Възрастни и в каква възраст? В област Габрово за последната седмица имаме 3 случая на починали пациенти над 80 годишна възраст, разбира се, с придружаващи редица други хронични заболявания. Но пак бих казал, че ако тези лица биха предпочели и се бяха се вакцинирали, може би нямаше да стигне до този фатален край. На какво отдавате Габрово като регион да е първи винаги? И то малка област, но с висока заболеваемост. Така беше и при COVID, така и сега при гриповете, виждате. Климата ли? Кое обославя това? Не, нямаме такива наблюдения за климат. Аз бих казал, в момента продължаваме в нашите лечебни заведения в областта да има една насоченост за търсене на коронавирусна инфекция. Разполагаме все още с последните количества тестови, които бяха осигурени от Министерството на здравеопазването през последната епидемична година на коронавируса. Те останаха единични бройки вече, които се намират в лечебните заведения. И във всеки един пациент, който влиза както в областна болница, така в общински и в белодробна болница, се тества за коронавирус. Все още има такива възможности. И по тази причина, бих казал, разкриваемостта е доста голяма. Още повече самите общопрактикуващи лекари си закупуват както бързи тестови за коронавирус, така и бързи тестови за грип, за да могат да направят по-бързо диференциална диагноза. И по тази причина и разкриваемостта е по-голяма, според мен. Благодаря много за тази информация. Област Габрово сега пада, само това да кажем като оптимистичен финал, пада заболеваемостта и то рязко. Вижте, тя пада заболеваемостта, защото след празниците очаква се, нали, да има сега подем след тази. След обмяната на много емоции има обмяна на много вируси и бактерии. Така че очакваме да си продължи. Сезона е такъв. Разберете, сезона е сезонът на острите респираторни и на грип. Няма начин да не стигнем до добре известен край. Той ще бъде грипна епидемия. Въпрос на време. За област Габрово обикновено настъпва в края на месец януари до средата на февруари. Това е обичайният период. Плюс-минус седмица напред-назад. Благодаря. Прогноз за грипна епидемия, но тя обичайна, няма нищо и очудващо и страшно живо отрези и Габрово. Да, Марти, благодаря ти. Много ми хареса, между другото, това, което каза доктор Пенчоков, за това, че при обмяната на емоциите има обмяна и на вируси, така че да го имаме предвид, когато си обменяме емоции. Искрено така се развеселих, но това е самата истина, така е. А сега, уважаеми зрители, след малко ще отидем в Пловдив, където ще продължим своеобразно темата. Доктор Христина Бацелова, прощавайте, ще бъде на пряката ни линия, заедно с колегата Благой Бекриев, за да видим там пък какво е положението и вече да ви дадем конкретни съвети и насоки как да действаме в ситуация, в която се разболем. Доколкото чета и сутринта в Здравей България, доктор Гергана Николова е казал, че има пациенти, които едновременно боледуват и от COVID, и от грип, което доста често води до осложнения, но подробно след новините. Време е сега за новини, точно 10 часа, водещите теми.